Make the ground shake. Здравейте хора, СРПГ и както знаете, това е... Както знаете, аз казах, че почнем някакви нови проекти и едната от тях е Давай ни го влезах. Така, тук съм почнал да цъкам, тъй че мисля, да се самоубия. Нарочно. Огъня ме уби! Сега ще убия. Да знаете хора, мисля сега да умра. Не питайте, защото просто искам да почне от начало. Аз не, че не бях от началото. Нарочно заради вас, защото вие не бях да гледате от средата. Airplay. Включвам. Отиваме в стаята. Нещо къде знаете. Щупеното огледало. Окей, я да видим. О, да, това къде се трябваше като такова качурки. Това към мен. Мисля да дойде и така. Кой има така? Огън! Нападай! Окей, бих. Този клип ще е малък. Защото не мисля да снимам много. Може да снимам на нещо друго. Спри клипа на този. И да, пичу, аз се върнах. И се почвам геймплея. Наистина. Реших този клип да не е много малък. Сега се реших да е голям. По-голям. Не, бива ли такова нещо сега? Чувам се. Аз мисля. Може да убия боса да се... Бега! Мъртъв. И продължаваме. Та-да! Ала бе! Беззащитно тяло. Та може да снимем на Санта Клаус. Стига да искам. Може да поснимам. Ама на Санта Клаус 2. Ето скът ми скочи. Тук няма скът камък. Как да речем нататък? Ой, слабе. Ще даде и така. Тук няма нищо. Нататък тогава. Падах нататък. Бе! Какво стана днеска? Ето го. Сега ще ви покажа как как играят нобовете. И... Ела, чудовище! Ела... Махайте самохи! Махай. Не, тук няма нищо, тогава влизаме тук. Това има? Супер! Демиджъп. Демиджъм е по-силен. Нещо може да прави да е по-добър. Не знам ви както искате, мога да викайте следно.
Аз съм гледал. Аз съм играл от много време да баня в Айзък. Тъй, че реших я в видео. Няма да е лошо. Ама хич няма. Вече без той не съм снимала на нея. И си казах, какво стравям почти повечето хора и погледнах един път, не един път, много пъти гледах стравовете на Етофет и се сетих, че изтръгва и Айзък. И тъй, че реших и Айзък да снимам. Той изтръгва, ама я снимаме малко на Айзък. Реших и аз да снимам Айзък. И да, очаквайте новия ми комп. Ако се очудите, че имам Майнкрафт, то ще е заради новия ми комп, който не знам кога ще ме го донесат. Доставка. О, се станах 1080. Мерси. Мерси. Сашо, мерси, Сашо. Съседа съм. Не се дърси. Не. Няма да умра. Няма да се предал. Не! Супер. Че го бихте. Добре. Сега гледайте. Един трек. Гледайте. Трябва да го забавям. Оп. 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 Тук трябва да поизбягам малко. Да е тук. И сега гледайте. Гледайте математика. Той иска да идва, аз го бутам. Той иска да идва, аз го бутам. И съм на половин демидж, тъй че не знам дали ще мога да умина. Извинете ме за малко спракипам. Да, хората ще за това гледали, аз съм сте харесали и чао!